Отиваме към морето сега, малко преди началото на летния сезон, с продължение по казус, за който ви разказахме преди около 2 месеца. Един строеж се появи върху Созополските скали и предизвика възмущението и недоволството на хора от града. Да, собственици на един ресторант в Стария град започнаха да строят, за да разширяват търговската си площ. Според местните хора, действията са незаконни. Тогава в ефира на Здравей България собственичката на ресторанта обеща, че конструкцията ще бъде премахната. Оказва се обаче, че не само, че не е била премахната, ами е започнала и да става все по-голяма и по-голяма. Виждате и кадри в момента. Цеца Алексова пак е на място. И отново ще я включим с продължението. Добро утро! Добро утро, колеги. Точно така, преди месец и половина ние бяхме тук на Южната крепостна стена в Созопол, за да ви покажем ето това произведение на строителното изкуство, с което, за съжаление, се намира върху изключително държавна собственост. И тази метална конструкция започнала да се изгражда без каквото и да е разрешение. Тогава, както вие казахте, собственичката обясни, че има всички документи, че всичко е в реда на нещата и въпреки всичко ще премахне. За съжаление, не само, че не е премахнат този обект, а сега в почивните дни, в събота и неделя, е започнало ново строителство за доизграждане и се е наложило местните да повикат полиция, която да спре работниците. Какво точно се е случило, сега ще ни кажат собствениците. Теодора Свиридова, добро утро. Вие сте тази, която сте позвонила на телефон 112. Какво се случи в събота? Добро утро. Ами, в момента, в който слязах 9 часа на алеята и видях работниците, че бързат да работят, веднага позвоних на 112, но много бързо дойдоха полицаите, защото разбрах, че кмета на общината Катя Стоян ги е повикала и веднага са се сезирали и искам да благодаря, че спряха това безобразие. Колко време работиха и какво всъщност правиха строителните работници? Аз, доколкото знам, са започнали в 8 часа да работят. Аз като слязох, значи час и половина, това вече горно ниво беше поставено. Валентина Чернишева, вие бяхте и при предходното ни пряко включване. Бях, да. Да, бяхте. И да. Чухте тогава какво се случи? Как излъга в национален ефир, как в момента губи времето на много хора, на кмета на общината, на областния управител и на всички нас, излъга, че ще го премахне. Има заповед за премахване и не знам защо до този момент тази жена си въобразява, че ще изгради това, което няма как да стане. Тук са и представители на съседни заведения. Така или иначе, вие сте били и на скандал в събота. Как ви се струва? Някой може да ви обвини, примерно, в една нелоялна конкуренция за това, че, видите ли, вашия съсед ще изкара повече пари от тази? Ние тук се подкрепяме и аз видях, че стана проблем и дойдох да видя за какво става дума. Жената даже провокираше господина. И просто беше ужасно. Само да кажа, че от вчера ние правим... Скандалът беше гаден. Намеси съпругата на самия господин. Разбрах. Само да кажа, че ние от вчера правим опит да се свържим с госпожа Юлия Кичукова, която всъщност е собственик на ресторанта, на къщата и автор на този строеж, не естествено в лично качество. Телефонът ти е изключен. Тази сутрин тя от горе ни наблюдаваше, но така или иначе, нека да си припомним какво каза тя преди месец и половина и след това да чуем институциите какво ще предприемат от тук насетне. Сигналите са такива, че се изгражда двуетажна тераса, което е абсолютно неистина. Другото нещо е, че терасата се разширява. Това също не е истина. Имате ли разрешение или нямате? Ще го премахнете ли, ако нямате? Аз съм взела мерки, всичко ще бъде премахнато, но нещата са малко по-сложни, защото всичко зависи от областна управа, а те нямат документ за собственост. Ще го премахнете ли или не? Естествено, че ще го премахнем. Добре. Нека да спят спокойно, нека всички да разберат, че съм взела мерки. Явно сгреших, като предприех начин, по който да улесня работата на моя служащ персонал.
така или иначе чухме собственичката. Госпожо Стоянова, какви са мерките община Созопол, които предприема? Има издадена заповед. Какво се случва? Точно така. Имаме издадена заповед за спиране на незаконно строителство. В момента засегнатите лица обаче са подали възражение срещу заповедта до административен съд. Въпреки това, ние мисля, че просто няма да оставяме така нещата и с всички законови средства няма да допуснем изграждането на едно такова незаконно съоръжение, което не се отразява на цялостната визия на града. Областният управител на Бургаска област, господин Вълчо Чолаков, е тук. В припомнящото интервю дамата каза, че областна администрация няма документи за собственост на скалите. Какви са мерките, които областна администрация ще предприеме? Имотът е изключителна държавна собственост. Областна администрация е предприела мерки на база на обещанието на госпожата след констативния протокол, че ще примахне. Такива не бяха необходими, но след като вчера разбрахме, че продължават строителните дейности. Разговарял съм устно и с окръжния, с районния прокурор, с директора на полицията. Беше съставен вчера предупредителен протокол на госпожата за спиране на извършване на тези действия. Ако не изпълни полицейското разпореждане, може да бъде задържана до 24 часа. В случай говорим за увреждане на държавно имущество, което по смисъла на наказателния кодекс е и престъпление. В момента моите специалисти изготвят сигнал специално до районна прокуратура за да се образува и такова производство, но вече има образувано по линия на ДНСК пред окръжна прокуратура Бургас. Гарантирам на граждани, че из повече СМР по този обект няма да има. Държавата и общината са на място, предприели са вече необходимите законови мерки. Благодаря ви, господин Чолаков. Както разбрахте, и общината, и областна администрация се намеси. Сега друг е въпросът дали това скеле ще бъде премахнато до края на летния туристически сезон, защото знаете, че от 15 май влиза в сила забраната за строителство по морето. Но така или иначе, ние ще следим казуса. Важното е, че институциите се ангажираха строителството да не продължава. Да, макар и по такъв повод, не особено приятен, успях да си зарадвам окото с малко море. Малко море винаги е много приятно, така е. Малко.